тук, Ванче. Сега. Вярвам, неудобно е заведението, не сме го измислили да е много удобно. Дай ще ти помогна. Мирно. Така. Ванче, аз ще ти помогна, няма страшно. Давай се смел. Давай, Ванче. Оп. Ванче, дръж смел. Ванче, разле луп енерджи дринк. Добре. Ти идваш при мене, даваш ми и се връщаш. Ти отиваш при него, даваш му и се връщаш. Готови старт. Който първи се върне, внимавай. Да. Внимавайте, момичета. Браво. Пробва. Момичета. Аре, втори опит, защото така не може. Паднаха, ами те като видяха толкова хубав и не издържаха да ги заслепи. Айде сега отново. Сега съвет. Някакъв съвет на Ванчето нещо, защото... Готови ли сте? Помогни на Ванче. Дай, аз ще помогна на тебе. Дай, Ванче, стъпвайте по ръба. Ванче. Така. Сега ти взимаш при мен. Няма нищо. Предвид обстоятелствата не го взимаме. По-старта не го броим. Браво. Айде сега. Добре, сега малко трябва да клекнеш. Не, трябва. Добре, браво, Ванче. Ти се справи първа, тя тръгна първа, добре. Няма нужда да се връщаш. Добре, заповядай, това е за тебе. Браво, момичета. Къде се срещам с момичета и те все не искат да се пробват. Сега искам да видя други смелчаци има ли. Така, по двойки е по-интересно, защото има повече екшън. Няма да имаме там. Я да я помахаме да видим, виждате. Мило толкова време да сте.